Това ден продължава. Вървим по план за еврото. Вчера имахме среща с Кристин Лагард от Европейската централна банка и така с двама комисари. Всички прогнози и на Европейската комисия, и на Европейската централна банка показват, че последният критерий, който не сме изпълнили, критерият за инфлацията, ще бъде изпълнен през 2024 година, което отваря членство през 2025 година. Това не са мои думи, уважаеми зрители, а са думи на финансовият министър Асен Василев. И покрай това му изявление, с тази позитивна прогноза, че все пак еврото ще стане национална валута през 2025 година, решихме да поканим нашите гости. Икономистите Румен Галабинов и Георги Вълджев, за да ги попитаме дали наистина тези думи на практика могат да бъдат реализирани. Тази прогноза е в действителност достижима. Защото много се изговори по темата и една голяма част от икономистите, ваши колеги, казаха, че трудна работа да покрием този критерий за инфлацията, за да приемем еврото на 1 януари 2025 година. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Сега в случая Асен Василев говори за 2025 година, без да упоменава 1 януари. Това е известен нюанс. Да. Какво мислите вие, господин Вълджев? Ами, именно това е ключовият нюанс в изказването на финансовия министър. Като казваме вървим по план, трябва да отчетем, че планът така леко се променил от страна на правителството. Вече не се говори конкретно за 1 януари 2025, ами за 2025 по принцип. В контекста на това, че ние чухме и от премиера преди, и от самия финансов министър изказвания, че е възможно да се влезе и в средата на годината на 2025, като се поиска извънреден конвергентен доклад към края на настоящата 2024. Това е възможно от гледна точка на инфлационния критерий. Сигурно си изглежда възможно да го покрием в рамките на календарната 2024, но не изглежда възможно да го покрием в рамките на следващите 2-3 месеца. За първия доклад, който е планиран. За редовния доклад, който трябва да излезе пролетта, юни месец най-вероятно, ако искаме да влезем от 1 януари до година. Можем ли обаче да си поискаме наистина толкова просто и лесно, като механизъм втори конвергентен доклад, когато ние преценим, че сме покрили критерия в края на 2024 година. Защото прогнозите са, че към края на годината е възможно наистина вече да влезем в показателите на критерия за инфлация. Миналата седмица излезе зимната прогноза на Европейската комисия за икономиките на Европейския съюз, еврозоната, съответно и България включително. И сега, за тази година ни се дава на нас ръст на брутния вътрешен продукт 1,9%. За до година 2,5%, което е добра прогноза на фона на това, че за еврозоната се дава ръст 0,8%, а за целия Европейски съюз 0,9%. Тоест, като минем през това нещо, очевидно, че при нас тук се оценява в тази прогноза, че ние имаме потенциал за продължаващ икономически растеж, докато някои други държави може би ще бъдат в предрецесионно, а други в рецесионно състояние. Прогнозата за инфлацията. Съответно за еврозоната за тази година средногодишна инфлация се дава да има 2,7%. За България средногодишна инфлация да имаме 3,4%. Тоест, очевидно е, че ние дори и от тази гледна точка сме скъсили вече разстоянието. Не сме два пъти оценени повече, че ще имаме инфлация. И вероятността да стопим още повече тази разлика е много голяма. Тоест някъде да слеземе до 3%, а защо не и под 3% средно годишна инфлация, казвам. И оттам вече следва и логичното предположение, че е твърде възможно да изпълниме и критерия за инфлацията, тъй като останалите три критерия ги изпълняваме безусловно. И в аз разчитам по този начин, че ние вече имаме одобрени дизайн на монети. Освен това, активно се работи по кампания, която надявам се до много скоро, може би до месец, вече ще бъде изцяло ясна и която ще бъде разяснителна кампания на Министерството на финансите. Сега, тук да спекулираме с датата 1 януари или 1 юли 2025 година, аз мисля, че е излишно. Това е технически въпрос.
Може да бъде и единия, може да бъде и другия вариант. Същото и с конвергентните доклади. По принцип трябва да получим конвергентен доклад сега, в първата половина на годината, вероятно най-късно до юни месец, а може би и по-рано. Но не е невъзможно. Да поискаме втори, не, той наистина да ни се даде. Да, не е невъзможно. Няма да е прецедент. Правен е такъв и преди прецедент. Значи, тук в случая аз не мисля, че ние трябва да търсим някакви сензационни и прецедентни такива събития. Прецеденти са правени преди да се прави толеранс за някои от макроикономическите показатели на други държави, които са кандидатствали през годините. И прецеденти са правени и за получаване на конвергентни доклади както на по-голям период, така и на по-къс период. Така че това е възможно за до година да получим още един. Той може да не бъде дори такъв разширен. Той може да бъде съмари, което просто да потвърждава посоката, че сме свалили инфлация. Господин Вълчев, вие какво мислите по отношение на втори доклад, който ние да поискаме и да ни се даде, разбира се, да се направи? Теоретично е възможно. То по-скоро са практически съображенията, защо да не се присъединяваме в средата на годината. Защото 1 юли е точно средата на финансовата година. Защото последно с вас точно си говорихме и с още един друг ваш колега. Вие казахте, че не е логично да приемем еврото в средата на годината, да, именно поради това. Да, точно в средата на финансовата година, просто чисто практическа гледна точка, има осложнява се техническия процес за бизнесите в страната най-вече и за самите банки в интерес на истината. Много по-чисто и лесно е свършила едната финансова година и от следващата финансова година просто, да, има нова валута. Няма осложнения в това отношение. И основно поради такива съображения на никоя държава не го е правила и така не е, че една разлика от 6 месеца, т.е. ако ние сме изпълнили критерия, за просто да е 1 януари 2026, много по-лесно е. Чисто практически се случи. А и дава повече време всякакви технически някакви казуси да бъдат изчистени максимално. Така че това са дребнави неща. Не виждам защо трябва задължително да се застопорим на 2025. Може би, защото е дадено някакво политическо обещание и се има чувството, че ако е 26-та, това обещание няма да бъде изпълнено. Господин Гълбинов, по отношение на аргумента, че ще създаде проблеми и трудности за бизнеса и за банките, ако влезем в средата на финансовата година. Аз не виждам никакви проблеми. Всеки един бизнес си прави на най-малко 3 месеца, си прави баланс, оборотна ведомост, всичките счетоводни и финансови документи. Така че да се влиза в полугодието на друга валута. И забележете, ние сме във валутен борд с фиксиран курс към еврото. Този аргумент за средата на годината може и да има някаква стойност, ако се отнася за държава, която е със свободен валутен курс. Ама при нас няма. При нас е фиксиран курса от колко години? От 25 години. Този аргумент се отнася по принцип винаги, защото всички държави са... Аз разбирам воплите на всичките евроскептици. Те да има как, ама ако могат да отложат с още 16 месеца и така нататък. Вече два пъти ни определиха дата. Едната беше отложена миналото година. Сега, аз разбирам, че тук се води една антиевропейска кампания в България. Абсолютно е така. Добре. Без никакви икономически аргументи. Тук няма икономически и финансови аргументи. Добре, да чуем и другата гледна точка в случая. Това не е гледна точка, казус. Това е заяждане с приоритетите на България. Дайте аргументите ви, господин Вълчев. Евроскептик ли сте, също отговорете, защото... Мисля само да адресирам това за плаващия валутен курс. По принцип, то няма държава, която приема еврото при плаващ валутен курс, защото всяка държава, преди да приеме еврото, е задължена да влезе във валутния механизъм ERM2. Да, 6 месеца по-рано. Ние нямаме нужда. Не 6 месеца. И затова тия 6 месеца на нас не са ни нужни за ново отлагане. Разбирате ли? Да, продължете. Това са излишни неща. Само да се изслушвате, защото е опитно да видим. Ние ги изслушваме 3 години поред тук да ни развиват теории колко лошо е България да влиза в еврозоната. Моля ви се, тук има и геополитически аргументи. В момента дори не казвам нищо такова. Това искам да ви попитам. Лошо ли е да влезем в еврозоната? Много е лошо да влезем в еврозоната, да. Да изчакаме още 16 месеца. Продължете с аргументите си. След малко ще ви дам думата, господин Гълбинов. Дошли сме на и техническите неща да
да обсъждаме. Моята лична позиция е ясна. Аз наистина съм евроскептик, но в момента говорим други неща, чисто технически. А значи сте евроскептик, съответно... добре, значи съм прав като твърдя. Продължете още веднъж да кажа с аргументите. Това е позицията на евроскептиците. Така, не е само позицията на евроскептиците, има и други икономисти, които са примерно дори някой като Любодацов е казвал, че проблем с трендовете на приверженици на тази теория. Кои са тия велики икономисти в България? Слушам ви. За присъединяването в средата на годината, ако може, че визуално се държиме, и други икономисти, които не са евроскептици, се го казва. И това, че е проблем. И тук не изразявам някаква революционна... Дайте в конкретика да посочим проблем, тези, който може да възникне за бизнеса, например. Ако влезем в еврозоната, приемам еврото в средата на годината, какъв проблем може да създаде това на бизнеса? Ама конкретен. От гледна точка на след това на осчетоводяването на цялата финансова година, така може да е казус. И то всъщност може да създаде казус от страна на, за НАП. Може да създаде възможности за злоупотреби от укриване на определени приходи. Mm-hmm. Възможно да се случат несъответствия в случай на при самото превалутиране. По същия начин, по който когато една държава приема еврото, виждаме, че определени стоки, цените им се закръглят и това води именно от страна на властите до, първо води до определени стоки и леко по-висока инфлация. Хърватия имаха такъв казус, трябваше да въведат специални мерки. Това за да се ограничи. Това бяха спекулации на търговци. Точно така. И това, когато това се случи дори в началото на годината, когато се случва точно по средата на финансовата година, от техническа гледна точка може да е още по-проблемно. За такива неща става въпрос, но и това не е някаква революционна евроскептична теза, но и това дори то не е случайно, че и до сега не е правено в средата на година да влиза държава, макар че технически имало случаи. Някои са били отлагани, защото не са изпълнявали критерия, но и те са го изпълнявали, имаше случаи. Не мога сета мисля, че беше Латвия, когато се присъедини. Тя можеше теоретично средата на годината, но от Европейската централна банка и казаха просто да отложи се една година и да. Така го направиха. Така че това не е някаква революционна теза. Друго нещо, което е важно да се спомене, разбира се, е за информационната кампания, която аз се радвам, че господин Галабинов повдигна това, защото ние нямаме все още информационна кампания. Тръгнаха ни клипчета на БНБ, мисля, в някакъв момент се завъртяха. Да, но това е особено важен аспект. Нали, в крайна сметка, обществото трябва да бъде информирано точно как ще се случи това и по какъв начин. И разбира се, аз продължавам да напомням, че беше ни обещана много по-мащабна информационна кампания, която включваше и доклад с анализ от страна на Министерството на финансите и БНБ, който изглежда няма да получим. И мисля, че всеки трябва да се пита защо това е така и защо това е обещание на изпълнение. БСП скочиха за този доклад и го очакваха от БНБ. Изискваха такъв доклад преди да приемат различни законодателни промени. Това беше един скандал в пленарната зала. Но господин Галабинов, по отношение на аргумента за проблема, който може да възникне за бизнеса, за осчетоводяването, за евентуално укриване на приходи през превалутирането. Няма как отговаряте на това? Аз не знам, вие защо ги измисляте тия проблеми? Няма такъв проблем. Казвам ви, на всеки 3 месеца се прави баланс. Във всяка една фирма. Аз не знам дали имате представа въобще от фирмено счетоводство и от водене на бизнес. Аз имам, защото това ми е работа. Значи на всеки 3 месеца се правят баланси, отчети, подава се информация авансово в НАП, авансово се превежда и данък печалба, авансово се превежда и ДДС. Какъв е проблема за датата в средата на годината? И аз ми мисля, че това е пак един измислен аргумент на евроскептиците, за да отложат с още, ако е възможно, 6 месеца или 12, членството на България в еврозоната. Нито примерите с Латвия, тук са релевантни. Няма никакво отношение това. По времето, когато Латвия приеха, нито имаше рецесия или задаваща се такава, нито имаше война в Украина, която е тук на 400 км от нас. Тук има геополитически също аргументи и политически, разбира се. И ние, може би, прекалихме през последните, пак казвам, 3 години с насаждане на страх. Финал. И недоверие в обществото и хората към влизането ни в еврозоната, което е най-логичният край на нашата евроинтеграция и на това, че ние сме в валутен борд в момента, фиксиран курс, лихви стабилни, бюджетен дефицит под 3%,
размер на дълга, съотнесен към брутния вътрешен продукт, сме отличници. Между 25 и 30% дълг държавно управление къмто брутен вътрешен продукт. Аз не виждам за какво още могат да се хванат. Но очевидно, ето, има за какво. Добре, господин Вълчев, финални думи от вас. В крайна сметка решението е изцяло... Очевидно, вие сте евроскептика в студиото. Явно. Решението е изцяло в европейските институции. Аз просто отбелязвам, че до сега не е правено. Би било прецедент да се случи в средата на годината да се присъедини държава. Именно затова смятам, че е малко вероятно. Благодаря ви, господа, за този директен разговор и честен разговор с абсолютно двете страни по темата. Евроскептицизма и проевропейското развитие от гледна точка на икономиката и приемане на еврото. Да видим обаче кога ще ни се случи това по отношение на приемане на еврото като национална валута. Румен Галабинов, Георги Вълджи в студиото на Твоя ден. Сега, уважаеми зрители, една реклама и